Така, напоследък има нещо, от което всички се оплакват в YouTube и това е а, така нареченото нещо YouTube Heroes, от което аз няма се оплаквам, може би на края на клипа ще спомена някакви глупости, но много хора се оплакват от а, От това, че реално хората не им гледат клиповете и то не е защото хората не се интересуват, а защото хората не получават notification и защото хората не разбират, че си качил нов клип, който мисля, че е глупаво. И в този клип ще ви покажа как да го правите това и ако следите някой ваш любим ютубър, можете да, да го следите така повече, а не колкото ютуб реши да ви даде. Защото, е сега ще ви дам пример, примерно стои сега. Станем студио, да видим дали нов клип, нямам нотификации от него. Да, не, не е малък ютубър, има 127 000 съба. но ето този клип не съм го гледал, нали? качил го е вчера или они не дали нещо този сорт, не съм го видял, ютуб не ми го е показал и дори нямам единичка, дори ютуб не ми, не ми индикира по никакъв начин, не ми показва, че, че тоя човек качил нов клип, примерно да влезем в, а, а, да я знам, в нова канал, а, чакай малко, я, да я. А, не, на съм ги гледал. Окей, okay, да видим въркуака, примерно. Окей, okay, Въркулака. На Въркулака не съм влизал отново време в канала, така че би трябвало... Да, ето. Въркулака при два дни, пичагата качила нов клип, но YouTube, естествено, не ми, не ми дава notification, не ми дава нищо. Знаете ли що? Защото си казва, а, то пичага въркуака, той няма много събове, той няма много гледания, ми то никой не иска да го гледа, дай по-обре на главната страница пуснем клипче на па! и някакви други такива което мен не ме кефи. Аз се сабскрайвам за хора, които искам да гледам. Аз искам на главната ми страница да излизат хора, които, за които съм се сабскрайв, но независимо дали са с 10 съба, дали са с 10 милиона съба. За тия хора аз съм се абонирал, аз искам да ги гледам. YouTube това не го разбира и това е много тегаво. Ще ви дам пример, примерно с Навърколак канала. Как примерно, ако искате да следите върколак или който е, който го следите постоянно, можете много лесно да направите. Просто му цъкате на камбанката и цъкате ето тук. На send me all notifications for this channel. Ето дори аз съм го Цъкна, бро, и пак YouTube ми е баба майката, разбирате ли. What the fuck, защо го правите Ютуб? В смисъл, аз искам да гледам, не, може би на, знаете, не, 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 не. тук съм получил notification, тук, извинявам се, тук получих notification на телефона, всъщност, но имах много notification и си пуснах интернет и просто цъкнах да ми махне всички notification и изведнъж от телефона. Да, затова съм получил notification, значи това, значи към банката си работи, окей. Okay. Та, явно като натиснете, добре се сетих, като натиснете към банката получавате notification на телефона, което е okay. окей, и като натиснете, нали, а, значи, най-вероятно няма да има тикче, цъкате тикчето, цъкате сейф и ще имате камбанки. Ще следите този човек. Примерно отивам в Навай канала, където вече го цъкнах преди малко. Да. Ето. All notifications и така. Влезете в моят канал, ако искате да ми следите клиповете и цъкате на камбанката, цъкате на тикчето, давате сейф и а, така реално ще мислите клиповете, няма да ги виждате, когато YouTube е решил да ги покаже първо след 2-3 дни. В смисъл аз следя постоянно а... това YouTube анализатор или не знам как се превежда на български, а е аналитик става, който е в YouTube. И там виждам, че първите примерно 7 часа, реално хората въобще не, не виждат, че клипа е качен, защото няма чак толкова много гледания, първите примерно 5-6 часа, нали 7, клипа има примерно малко гледания и после изведнъж, след примерно да речем YouTube решава след един ден да ми сложи а, клипа в а, Featured контент, нали там където е на главната страница, или не знам, въобще как хората стигат до клиповете ми, може би трябва а, ръчно да си влизат в канала и да проверят всеки ден, което е кофти, да да, да знам. Защото аз не качвам абсолютно всеки ден, опитвам се на места. И да я знам защо го правя това YouTube. В смисъл получавам гледания чак след един ден някакво. Примерно, имам 1000 гледания, гледаш на другия ден, бам 2000 гледания. Лута в бро, събуждам сутринта и вече съм направил 3000 4000 гледания, които са след за клип, който съм качил оня ден. И хората не разбират, че този клип е бил качен при 2 дни, те го разбират след 2 дни, след 3 дни, в най-лоши случаи след една седмица хората разбират, че си качил нов клип и това се отнася за всички, за всички ютубери, дори, дори не е само за малките ютубери, дори големите ютубери, PewDiePie беше направил клип, а, кой не е правил клип за това, че се оплаква от това, че хората не получават нотификейшени за за клиповете му. И това е глупаво. За който е този subscribe бутон, като аз не получавам нотификейшни от този човек, защо го правите YouTube? Нямам идея. Нямам никаква идея, но... Това YouTube Heroes. Няма за какво да го коментирам. Вие знаете каква пълна простотия е. Ето, да рекам, като влезна веднага ще видите за какво става въпрос. Даже в момента между живо откачам нов клип на YouTubers Live, така че скоро ще бъде качен. Добре. Е, YouTube Heroes, виждате лайковете и дислайковете. Общо ето, ако тези от вас не знаят, то може би всички знаете, нали, а, за какво става въпрос, но тези от вас, които не знаят, YouTube Heroes е нещо като новата програмка на YouTube, в която а, получаваш допълнителни екстри, които никой не знае какви са те, а получаваш точки, някакви точки получаваш. Не знам какви са тия точки въобще, как, как ги получаваш, по почтата ли ти ги пращат, нямам никаква идея, но ти ги получаваш тия точки, даже и те не ти казват как. Но, получаваш точки като правиш субтитри, нали? Това е готино, правиш субтитри, готино е, ме кефи, ево на хората, които правят субтитри в YouTube, защото не получат никакви пари за това, браво YouTube, браво, браво момчета, браво, а ево на хората, които, а, чакай малко, репортват видеота, окей, okay. добре, а, добре, тук споделяме неща с останалите, коментираме, това е готино, окей, okay. това е яко, това е готино, получаваме точки от това, друго, друго има ли нещо? Да ставаме герой. Ето. О, ще има Heroes Dashboard, специален Dashboard. Ще може да се джойнем в комьюнитито, продължаваме нашата тренировка, а... Ще има специални места, на които да научавате Още какво по дяволите искате да кажете, брат. Какви сте глупости? Ексклюзив workshops, Какво в... по скайп ще ми звъннете, за да ме учите как да репортвам а... клипчета ли какво? О, ще има видеочатове с останали YouTube Heroes. О, точно това исках да, да съм в видеочат с някакви рандом пичове. Вау, готино you YouTube. О, искам да съм част от това. Супер Tools. Да видим, да видим, какви са техните супер а... такива инструменти, които те ни предлагат. Може би ще им предложиш нещо готино, може би да качваш по няколко клипа наведнъж, а то това вече го има, да Но, примерно, да я знам, да гледаш по няколко клипа наведнъж, какви са техните супер инструменти. О, не! Техният супер инструмент е да, да флагнеш няколко клипа наведнъж. О, и даже в клипче тук, пичагата е такъв, нали, то не е пичагата, просто, нали, на анимации, флагва три клипа. А, не знам дали знаете, ако получите три страйка в YouTube канала ви се трие. What the fuck? В смисъл, това исках набързо да го кажа. В смисъл, глупаво е, защото дори, дори, хората, които не ме кефат в YouTube, не заслужават според мен канала им да бъде изтрит. И това е нещо, с което може да се злоупотреби. Според мен, YouTube да да правят така, че всеки да може да репортва клипове и то... Не, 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 не то всеки може да репортва така и нече, но да има маса репорт. Реално хората много да репортват клипове. И доколкото знам от от други ютубъри, гледал съм клипове, дори, дори, клипът и да не нарушава никакви правила, ако този клип са го репортнали, примерно 10 000 човека или нещо, то сорт, ютуб го маха тоя клип или му махат монетизацията, просто защото ютуб са мазни копелета, разбирате ли? И това е много кофти, защото в клип ще показват а, три репорта, нали? Показват някакви готини неща и между тях показват мазните чизи, шитове, техните смръдливи а, ризи ги показват, нали? Между тези готинки неща, нали? Което е тъпо според мен. Дори хората, които, ги... не, не че ги мразя, аз не мразя никакъв YouTube, дори хората, които не ме кефат, а, няма да е готино да им изтирят канала, защото има, има пичове, които ги следват, това не е готино. Тъпо е. Така че YouTube съкват с това решение, много е тъпо. Но няма правил отделен клип за него, включих го просто в тоя клип, така че да. Това е общо, ако искате да получавате нотификешни за канала на който и да е, влизате тук, трябва да има камбанка на моят канал, не може да си го направя, не е? Но има камбанка, цъкате камбанката, цъкате тикчето чето и ще получавате и така че да. Общо, е това, ако искате да му за тия, които ги следите най-много, защото не знам дали ще ви а, писне, ако получавате много notification. Да, мога да направите за... Ако ме следите мене много, ако следите Влади много, ако следите Еди, кой си много, Еди, що си сещате Това е, да, общо ето. Да, аз бях готин, uh, 500 бои, Това е всичко от мен. Чао!